Така, хора, много съжалявам, обаче ми се загуби рекординга, докато строяхме къщата. Наистина много съжалявам. Така, тук ще е така. Строяхме къщата и се загуби просто. Тук ще има още една. Ми трябва диорит, окей. Кажете какво мислите за къщата в коментарите, ако може. Аз мисля, че добре се получи. 4, толкова ми трябва само. И поне не ми свърши това. Трябва да си го взема изпеченото. Мислях, че ще ми трябва още, май не. То е имало нищо. Тук искам да ги направя ето така. Не така. Да, схванахте така навсякъде да са. Това ще го направя извън кадър. Аз тия си ги преработих, да. Тук така. Така, къщата е. Просто гъга. Окей, няма тук да е така. Ще бъде двойна вратата. Да е хубаво симетрично, за да ще го направя 8,5 примерно този клип. Така. Окей, това си е така. Колко време стана? Малко. Така. Тук. Чак за какво правя? Значи сега ще събера малко след пясък. Факт, не можах да направя този лъвски скок. Левски скок. Тук плащчето малко ще си развалим, ама нищо. Такава е била съдбата на плажа. Да, па нищо. Ще оправим някой път. Колко съм бах е предостатъчно. Слизам да спа. Той сега става нощта, майде. Направо си освен всичкото, знам, че няма такова. Окей, аз сега ще събера малко дърво още. Такова ще ми трябва. И това с стъблите ще го направи извън кадър. Фак, заби мишката. Трябва да направят от диорита, граните и адезита да могат да се правят слабове. Това беше мой готино падна и. Да. Дано ми стигне. Би трябвало ми стигнат. Ако се чуете, ще ви правят слабове. Просто слабовете
Винаги е било по-хубаво. Колко време стана клипа? 5 минути. Така. Мисля, че или пък ще стигнат. Не знам. Ако стигнат. Ако не, нещо ще съберем още. Да, майче няма стигнат. Я да видя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мисля, че са по 7. Ако са по 7, би трябвало да ми сте. 3, 4, 5, 6, 7. Да, значи ще стигне. Точно. И как точно сами? Супер. Супер. Аз чуя, ще мога бягам. Мисля, че къщата готина се получи. Ще ми е предостатъчно толкова, ама все пак. Окей, стана 6 минути този епизод. Тази част мисля, че ще се получи малко по-кратка. Надявам се да не е, да, ама. Много съжалявам, че загубих този рекординг, дето строях къщата, ама просто нямаше как. Така. Окей. Окей, прекалено направих. Нещо ще имаме, ако ми трябва за някой друг път. Понеже обичам да си обзавеждам, ще направя просто там. Фак. Изхъбих цялото да воля. Колко време стана клипа? 8 минути и половина. Ще стигнем да си направя нещо, което искам. Бързо. Искам да е 9 минутки. Бързо казах. Окей, значи нека направим така, да седнем тук и да ви кажа бай-бай, хора.